Какво става, хора? Аз съм Кризбъм и не искаш да играем на Dream Лига Soccer. Айде, пускай. Само си купя време. Да. Да, Dream Лига Soccer. Искам да ви кажа първо едно нещо. Купих си нов вратар. Да, мисля, че вие... Хайде са апгрейдата на... Айде да ни кажа... Айде да ни кажа много... Айде да ни кажа много пъти на Dream Лига Soccer, ето той е... Бутхес. Не Бутхес. Не мога кажа, както си го казвате, ще уверяват мои 90, но айде да ни кажа всичко. Може да си го спеете на пауза, да си го погледнете. Да, аз съм Солноин, като десен нападател. Не знам за така да игра, след това да сложа Неймар. Да, и матчът да започва. Играчи си срещу Стутгарт. Да започва. Мисля, че ще ми лаги клипа. Не знам защо ми лаги клипа. Ако е на FPS, и кажете хора, аз снимам с 12 FPS. Кажете ми, ако да не ми лаги, колко ще е. Сега Санчес шутнал и вратаря на Стутгарт. Спасява сега Меси Коле. Към моя бая е шута. Така че въй 100%. Ох. Не. Сега Пеле към Меси. Меси се засилва. Удар на Меси. Пеле го бутнаха, ама изчистиха топката. Моите врагове. Там да се каже, не знам. Въй сега няма защита. Цялата защита оставяме на новия вратар. Мисля, че ще вкара. Въй, вратаря ни хора. Вратаря ни е легенда просто. Той си е легенда. Той направо е номер 1. Направо чиста номер 1. Сега, Меси. Айде. Шут на Меси. Айде, гол е. Майва я доста вас. Да, хора, мисля, знаете ли какво? Утре мисля да заснема влог. Не знам дали ще мога, ако ми стигне памета. Ще гледам да си тренирам нещата, но да, за да имам място. Исках да кача влог, аз пък много дълго направих. Аз по-добре да пускам повечето пъти на паузи. Ще покажа на бързо къщи за 3 минути. След това оставам морето. Аз нямам под водата. Просто ще го покажа. Да. Няма да казвам кога. Просто когато ми падне и когато ми падне да го кача. Сега вода ни към Ноел, ма той е цели градата. Да, пас комплект е 100% хора. 100% може да паска. Сигурно, не знам, да го вземем да го сложим като полузащитник. Гезда. Който и подаване, бе. Цак. Шут към Ноел беше това. И аз за гол. Знаете ли колко викаше и аз за гол? Къв ти гол, то даже биш 3 метра от вратата, за да вкара. Като гледам... Мисля, знаете ли колко? Направя нов сезон на играта. Да. Твърде силни футболисти. И Пелешута. Как я за безбоцата. Я да я пусна направен кадър. Да, мисля да е само един матч, малко тренировки, защото не мога да качвам клип от 15 минути.
Може ли да се я проведа? Не мога. Да проведа колко... Или чакайте. 5 минути е клипа. Още 9 минути и да го стана. Да. То е 5 минути. Как гледам часовника на телефона ми и кога съм започнал клипа. Що ми лагна? Какъв шут на Меси. Май на вас няма да се види хубаво. На кой ще бъде с екстра лайън. Ако не знаете кой е той е оня Жилио Георгиев. Гуглете, че се пише Жилио Георгиев. Жилио Георгиев копирайт, защото даже неговото показване на стаят леко не ми хареса, защото първо показва стаята, всичко е окей. Направо повече от окей, ама малко спорени в клипа, за коя датата. Понеделник аз имах календар, можех направо да го покажа. Да, сега Пеле. Той си беше направо Цопринг. Бутумринг. Роналдо, внимавай в картинката. Бел. Айде, колко фала още де? Още колко фала? Да. Някак си телевизора се увлечи. Айде, вкараха ми гол. Той момчет как да издържи. Увлечи съм телевизора някак си. Сега Пеле подава към Меси. Не знам какво направи Меси. Всичко е в ръцете на Сергио Рамос. Дълго подаване към Меси. И шут на Нойер. С тия корнери, бе. Какво беше това, бе, хора? Вижте. Малко се скадаха двамата с вратаря. И аз тук като най-добрия си тръгвам аз и я шутам. Той направо лига няма да го забравя. Четири на един не е интересен матч. Аз мога да направя 5. Ако беше 5 минути, ще да го направя. Сега най-много пак да вкара 6. Весело. Сега най-много дуспа да има. Въй дуспа. Какъв беше кантона? Няма кантон. Окей. Сега дали Бадхес? Той я спасила, Къде да? Не. Да. Спасих му я, след това шута, след това я взе. Рита не можа. И той с главичка. Той е момченцето. Видяхте ли как се качва вратарчето ми? Избила. Шиш да я хване. Той е много добър вратар си имам. Сега най-много да не свърши по време. Не свърши мача. 4 на 2. Вейх. Това си беше... пак бих. Сега да видя колко е...
Добре, ще потренираме за 2 минути. Например, Дуспи мисля това да е за клипа. Сега Меси. И това е Ноя, да знаете. Това се казва да си голмайстор. Как ги на тебе? Меси много силно вече почна бив Дуспи. О, добре, сега bottom left, top left, bottom left, yep, top ring. О, добре, един фрикик и това да е за клипа. И да, хора, мисля това да за клипа. Надявам, че е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре и се абонирайте за моя канал. Благодаря ви, че гледахте клипа и ще се видим в следващия сезон.